как да си направите този брутално вкусен протеинов бургер с бургер соса на Божана. Кажете ми сега, че не съм майсторка на бургерите. 3, 2, 1, готви! За този уникално вкусен бургер ще са ни нужни хлебчета за бургери, пълнозърнести задължително, защото правим протеинова версия, малко по-хелти. Използваме такъв бургер месо. Това в момента моето е Black Angus, обаче просто си вземете бургер от младо телешко. От Lidl са най-добрите. Кашкавалче, кисели краставички, лук, аз тук даже съм отрязала, домат, който също съм отрязала. За соса ще ни трябва скир, чесън на прах, сол и малко сок от киселите краставички. И нашата вълшебна съставка днес ще е майонезата на Божана. Майонезата, това е бургер соса, както и да е, защото има и майонеза. Това е бургер соса на Божана. Айде да започваме, защото нямам търпение. Започваме с рязането на лук, като аз си го правя като карамелизиран лук, така да кажем. Аз обичам да слагам много лук, така че вие ако искате сложете по-малко. Да, може би прекалих. Не ме интересува. Така, включихме котлона и слагам прекрасното ни лукче в тигана. Може би малко прекалих наистина. Докато нашият лук се прави от едната страна, от другата страна слагаме мръвката. Кюфтак. В принцип аз си вкусявам каймата с кимион, сол, пипер, обаче в момента въобще не ми се занимава. Отгоре, много важно нещо е да сложим соев сос. И ето така го правя да е малко по-сплескано, да се пече или пържи, се свива, така че добре е така. Ляк. Соев сос е така. Внимателно го заливаме. През това време ще си нарежем другите неща и ще направим соса. Трябва ни 10 грама кашкавал, не повече. Забравих и айсберг слагаме в бургера и за соса също слагаме кетчуп без захар. Ето го. Аз ползвам този кетчуп без захар от табилата е. Режем кисели краставички. Аз много обичам кисели краставички. Малко за готвача. Имаме една питка за бургер и я разрязваме на две. Съжалявам, ако чувате котлона, но няма как. Рязваме и доматче. Измивам малко айсберг. Хайде да направим и соса. Освен този на Божана, имаме и протеинов сос. Скир. 30 грама скир. Слагаме 15 грама кетчуп без захар. Бъркаме да чесън на прах. Сол, черен пипер. Бъркаме малко сок от киселите краставички. Много малко. Трябваше да го изпия. Брутален бургер сос. Ето го и кюфтака ни е готов. И е време за плейтване. Слагаме долната питка на бургера. Слагаме от нашият бургер сос. Обилно. Кюфтето. Е така лъп. Слагаме бързо кашкавалчето, за да може да се разтопи. Вие може да сложите и чедър или нещо такова. Слагаме лук, доматче, айсберг слагаме. И е време за сосът на Божана. Взимаме горната питка и слагаме така стабилно. Тома има и кисели краставички вътре. Сложихме стабилно сос. И отгоре редим кисели краставички. Да няма празно място. Захлупваме. Кажете ми сега, че не съм майсторка на бургерите.